никой не остава без подарък на тази година. Щастливи сте да споделим с вас нашите предколедни истории. С тях ще ви разплачем и разсмеем, ще ви заразим с коледен дух и настроение и ще ви зарадим с мъдрост и талант. Отново с нас са солисти от група Смехоранчета, с ментори Гана Коджаманова и Мария Константинова. Тази вечер ще видим и чуем изпълненията на Бианка, Криси, Ади и Вики. Казват, че съществуват три фази на човешкото развитие. Да вярваш в дядо Коледа, да не вярваш в дядо Коледа и накрая ти да се окажеш дядо Коледа. И докато разсъждавате върху това, нека се заседе в един сладък предколеден сън. Don't take it out.
Time.
I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging.
finding hard to hold my own. Just can't make it all alone. I'm holding on, I can't fall back. I'm just a pawn on the face of life. I'm begging. Have a holly jolly Christmas, and in case you